Здравейте, уважаеми драги зрители! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Това е един от броевете, посветен на карфьола, приготвен под формата на туршия. И ето тук имаме карфьол от туршия, нарязан наситно, накиснат за няколко часа суров белен слънчоглед, вода, изсушен копър, хранителна мая и чесън. С тези съставки ще направим вкусен зимен таратор. Като може би вече се досещате, ако сте гледали други предавания на Доброхран, ще направим млякото, с което ще залеем карфьола от този слънчоглед, вода, малко, защото предпочитаме да е по-гъст. Защо по-гъст? Ами защото като експериментирахме, видяхме, че карфьола така се съчетава с слънчогледовото мляко, че просто когато е по-гъст, е по-хубаво. С краставиците не винаги е така, но с карфьола преценихме, че е. Една склитка чесън. Смиваме, докато се получи гладка смес. Готово. За по-лесно разбъркване слагам в голямата купа карфьола и сипвам слънчогледовото мляко. То, както винаги, се е получило много добре. Добавям хранителна мая и сушен копър. Зимен е, разбирате, защото е с зимни съставки. Разбира се, този гъст зимен таратор успешно може да бъде направен и с кисели краставички, които в зимно време са достъпни. Но все пак аз ви представям и тази възможност. Готово! Отново много бърза и вкусна, здравословна рецепта. Радвам се, че чрез Доброхран може да споделяме различни идеи. Ще се радваме, ако и вие ни изпращате идеи, които да изпробваме и да популяризираме заедно. Благодаря ви, че гледате Доброхран. Ако намерите за необходимо, ще се радваме да споделяте видеята, за да може да достигат по-лесно до тези, които биха се зарадвали да експериментираме заедно в здравословното хранене. Всичко най-добро и до нови срещи!